Здравейте, безбройни и неуморни фолк-маратонци! Ето ни отново заедно в нашия фолк-маратонски час, в който отново ще ви представим по-интересните предстоящи събития, ще ви срещнем с любимите изпълнители и ще се забавляваме с най-актуалните им хитове. Започваме точно сега. Бъдете с нас! Цигани за мене и свирете нещо ударно. Кой е той, коя му е в ръцете, все ми е едно. Цигани свирете ми, свирете чак до сутринта. Тая нощ кръвта ми запалете, искам да горя. Кои са акцентите в предаването днес? Гостува ни най-титулованата звезда в поп-фолка – Глория. Още малко ти трябва, искам в теб да повярвам, искам с теб да летя. О, вятър, ми бъди в крилете и бъди от мъжете, с мене честни до край, с мен честно играй. Кои са най-любопитните новини и предстоящи събития? Продължаваме да избираме хит на лятото във фолк-маратон. Ето ме, вижте луките залепват ми по теб. Ето ме, запиши си тази вечер си заед. Скъпи приятели, наш специален гост днес е певицата, чието име се превърна в емблема на модерния фолк – Глория. Щастлива съм да ти кажа добре дошла отново в фолк-маратон. Здравей, Жени! Безкрайно много ми е приятно и на мен. Благодаря ви за поканата. Ние ти благодарим, че се отзова на нея, въпреки така напрегнатата работа около последни вече, предполагам, щрихи и подготовката около твой юбилеен концерт, който всъщност сега в момента е така най-актуалното и най-горещо събитие в твоето ежедневие. Кажи ми докъде стигна и въобще малко така да ни разкажеш и на нас какво този път ще видят твоите почитатели, защото това не е за първи път. Тази огромна организация, още тази отговорност, която се нагърваш, която много малко твои колеги биха посмели да направят. Не знам защо не го правят. По принцип, нашата музика трябва да върви нагоре и напред и да се развива по един по-различен начин, така че аз искам по този начин да се развивам, искам да съм да дързая, да провокирам сама себе си. Ти ме познаваш, не говорим за първи път. Дори онзи ден така се чухме с композитора и мой страхотен дългогодишен приятел Максим Горанов и той каза: абсолютно съм сериозен. Галя, къде се впускаш пак в дълбокото? Викам: Макси, аз ако не съм в дълбокото, няма да ми е интересно. Да. Винаги трябва да има нещо различно, нещо да дързая, да се чувствам по друг начин, да се чувствам жива, като артист говоря, защото само по този начин, като правиш нещо друго, нещо различно, наистина се чувстваш по-пълноценно някакси като артист, а пък и моите почитатели ме познават, очакваха го с нетърпение. Да, миналата година, когато всъщност направих 20 години, не успях да го реализирам, но тази година той ще бъде факт. Като буря, след дълго затишие, пак ще забравя за всяко приличие и пак ще вляза в твоята кожа, като зараза. Казваш, че винаги търсиш различното, провокацията. В този ред на мисли, какво ще бъде по-различното в този концерт вече, юбилейния ти? В този четвърти поред ще представим моите песни с бенд, с Дани Милев бенд. Ще има изненади, надявам се да направим така
добро шоу като цяло. И така, нека да не издавам всичко. Освен Дани Милев Бенд, ще има ли други музиканти, които също участват и в други твои проекти, новите? Специално имам предвид Гъмзата или някой друг, нямам представа. Ще вземат също така специално участие и брас бенда, брас шоуто на Гъмзата. Гъмзата брас шоу. Вече те ще се включат на по-купунджийските песни, по-андерграунд частта, която е, но няма да издавам всичко. Добре, няма. Караш ме да казвам всичко. Нищо, аз пък продължавам да си питам ти каквото искаш, това ми отговаря. А също така формация Етноритъм ще бъде с теб на сцената, което... Да. Те пък ще бъдат на фолклорната част. Тоест програмата ще бъде много разнообразна. Ще бъде разнообразна, ще бъде весело, ще бъде хубаво. Само се моля да съм здрава, да съм в добра кондиция, да има настроение, да има обмен на енергии с публиката. На това разчитам всъщност най-вече. Един артист разчита най-вече на това. Публиката да му поеме притеснението някакси и да му даде всичко това, което се казва магия, когато за това всъщност е всичко живо драпа да бъде на сцената, да бъде сред прожектори, сред камери и така нататък, защото наистина е необяснима тази енергия и тази магия, която става на сцената. Добре, когато излезеш на сцена, това са 20 години музикална кариера, но при теб имаш и преди тези 20 още... 5. Да. Просто, които си се така отдала на музиката. Какво е наистина да излезеш пред толкова огромна фенска аудитория, каквато имаш ти? Огромна, обичаща те, вярна за теб. В смисъл, притеснението кога изчезва? Има ли такова въобще? Как се настройваш преди такова огромно, голямо събитие? Има ли някаква формула лично твоя? Не мога да кажа. Винаги много се притеснявам. Няма да си човек, ако не се притесняваш. Имала съм толкова инфарктни моменти в тази кариера моята. Имам и още така и сценичната треска. Не зная защо. Толкова години, може би... Не знам, това е вид темперамент, може би. Съм прекалено темпераментна и само докато стъпя на сцената и всичко изчезва. Като притеснение и като... Но много артисти, нали, така са ми споделили, че усещат същото. И после в един момент вече ти идва някакъв прилив на адреналин, като видиш всички хора. Надявам се искрено да се получи пак. Прегърни ме, прегърни и кажи това ще мине. Погали косите ми, сякаш съм дете. Пише го в очите ти, че любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, щом те имам те. Приключили вече с репетиции, с подготовка? Въобще колко време ти отне? Репетираме доста, всеки ден. До последно. Да, до последно се репетира, защото си е отговорно и всеки един детайл, всичко трябва да е на ниво. Ти си перфекционист, винаги си била такава, винаги си изпитваш до последно всяко нещо, което правиш и изискваш и от хората около теб. Според теб лично лесно ли се работи с Глория? С мен. Как ги чувстваш понякога екипите? чак не мога да... понякога съм прекалено взискателна и може би не трябва чак толкова. По-лежерно, някакво средно положение, ако се постигнеше по-добре. Но самата себе си натоварвам по този начин. И в крайна сметка всеки си разбира от нещата, обърнала съм се към професионалисти, имам им доверие и когато се довериш повече на хората, нещата се получават. Точно това ми каза и режисьора Иво Спасов, който в случая ще бъде
режисьор на спектакъла, защото на Люси му предстои нещо много хубаво, тогава точно, когато е моя концерт. Така че застъпва сега Иво Спасов. И той казва просто: доверявай се, доверявай ни се повече, всички сме професионалисти, всички знаем какво да правим и абсолютно се доверявам, особено пък на екипи като вас, нали, като хора, които се познаваме, знаем си и кътните зъби, колко клипове сме направили, какви ли не премеждия, ето и с Петю Картулев. Оператора. Израснали сме заедно професионално, може да се каже. Порасли заедно и няма какво да се правиме на интересни един пред друг, като ние наистина сме тръгнали заедно. И така, като човек си има доверие по-хубаво, по-лесно и по-леко ти на тебе самата. И на тях им е по-леко, на всеки един, с който работя. Но хората, специално от на Дани Милев Бенд, бенда за пръв път работят с мен и виждат, че изисквам и се ядосвам, когато нещо не стане, но аз съм си в право, в края на краища. Феновете, публиката очакват да чуят песните си точно по същия начин, по който те са издадени, по който са дори още по-добре направени. Затова всъщност се ангажира бенд, за да прозвучат по по-различен начин, да има градивност. Той ще има някакви... Знам. Тежко им горко на екипите. Не, шегувам се. Професионалисти. Аз виждам, че нещата се получават перфектно. Дори повече от добре. Твоята преградка ми е най-спокойно и щастливо и не искам да поглеждам повече назад. Няма да допусна вече никой със сърце фалшиво да отнеме най-доброто нещо в моя свят. Помня как преди теб бях привикнала към мрака, помня как заживях без илюзии. Казвах си, че в нощта ето никой не те чака. Изведнъж моя свят ти се появи. Прегърни ме, прегърни и кажи, това ще мине. Погали косите ми, сякаш съм дете. Пише го в очите ти, че любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, щом те имам те. Турнето на Константин в САЩ и Канада стартира на 12 септември от Тампа и ще финишира на 3 октомври в Сиатъл. Голям си коце, жени да сменяш бърза, аз съм синджира коце. През океанския тур ще премине през 6 американски щата и 2 канадски провинции. Всеобщият любимец ще бъде аплодиран от публиката в Кейп Код, Монтреал, Торонто, Детройт, Чикаго и Денвър. Ден с мене ти, ако не си, аз не чувам за тебе сни. Стигаш, не смяташ за нужно да обясниш. Десислава сподели наскоро, че работи върху няколко нови проекта, но все още не е взела решение кога да ги презентира. Звездата признава, че се чувства отлично в новата си творческа среда. Има свободата сама да решава по какви проекти да работи и се надява в началото на следващата година да зарадва почитателите си и с цял албум. Албумът "Не давам да се даваме" е на финалната права към многобройните почитатели на Ивана. Певицата се шегува, че е прекарала времето си за почивка в студиото, но признава, че е много доволна от резултата. Ало, мамо, плачеш ли, мамо? Не плачи, всичко е наред. "Не давам да се даваме" включва 14 заглавия в уникалния стил на Ивана, които ще доставят удоволствие на най-широк кръг почитатели на мегазвездата. Ало, мамо, плачеш ли, мамо? Не плачи,
всичко е наред. Още няколко месеца само и за Коледа ще сме при теб. На 15 септември Оркестър Канарите ще зарадват публиката в Стара Загора с уникален концерт. На Централния градски площад ще пеят още и 10 от най-популярните имена от музикална компания Пайнер. Това са Славка Калчева, Ивана, Пепи Христозова, Ивелина Колева, сестри Диневи, Десислава, Джена, Емилия, Галена и Преслава. Всички ще пеят любимите си песни от репертуара на Оркестър Канарите. «20 години на сцена» предполага, че ще чуем и някои от по-ранните ти хитове. На какъв принцип направи подборката за песните, които ще представиш на този юбилеен концерт? Знам и интересното тук е, че си се допитала и до твоите фенове по някакъв начин. Да, чета във форуми, информирам се. Някои така изказват мнения как искат да протече целият концерт, да бъде разделен на периоди, на по 5 години, не знам си какво. Друг пък искал да изляза само на следач. Всеки си дава някакви концепции, всичко, но това за мен беше изключително важно, така да проследя мнението им и това, което искат да чуят. Песните ще са повече от 40, мисля, 45 май. Да, ще има доста миксове, няма как иначе просто да се изпеят толкова много песни. Някои ще са цели, някои ще са на миксове, подредили сме ги и друг начин няма. Просто с този огромен репертуар, иначе трябва да пея 6 часа. Как се пее 6 часа? Нямам представа, не знам. Така, концерта трябва да си е с едно нормално времетраене, да е нито много, нито малко, да е достатъчно стегнат и премерен. Стегнато, хубаво премерено, да няма отекчаване и така. Ще видим ли някои от твоите дуетни партньори на сцената до теб? Разбира се, поканила съм 3 от моите дуетни партньори. Освен моята дъщеря Симона, с която ще изпееме една от нашите песни, тя ще бъде и постоянен бек-вокал, заедно с още други 2 момичета. Също така много обичаните от мен Тони Дачева, Николай Сълвев и Азис. Чудесно! Ще присъстват на концерта. Края на краища всичкото това го правим за феновете, за публиката и те да са доволни, и те да си чуят своите любими песни. И така да изживеят едно наистина вълнуващо преживяване заедно с теб. Надявам се, да. Надявам се. Аз съм там. Каквото мога ще направя, каквото мога ще им дам. Само да сме здрави, да сме в добра кондиция. Моята дъщеря ми каза нещо много хубаво онзи ден и каза: мамо, няма да се притесняваш, когато на едно място са събрани пеещи и свирещи хора, говореше за бенда, това, което горе ще се случва на сцената. Можем ли да пеем, да свирим? Всичко ще се получи. Дали по-лошо или по-добре, ние ще сме там и ще се раздадем, а пък вече... Бог да е с вас. Бог да е с нас и каквото трябва ще се случи. Все ще се намери с думи кой да ме замери, за да ме накара себе си да няма вяра, щом нещо мога да ми каже, че не мога. Искам да съм силна, но не зная как. Кажи ми как.
топят всяка нота в моята душа. Как да продължа? Как страхът ми песен да стане? Ударите на живота, как да издържа, без да се предам? Как да бъда аз като теб, не знам. Аз имам информация, че абсолютно всички билети са изчерпани, даже преди 2 месеца още. Много малко има само на втори балкон. Най-отзад. Това радва ли те? Как да ме радва? Естествено, че ме радва. Не е нито малка залата, нито голяма, една от нашите най-представителни зали. Не 1 или 2 концерта там сме правили. Разбира се, мечтата на всеки един артист е голямата зала, арена и така нататък. Надявам се и това да доживея. Аз мисля, че ще е много скоро. Даже щях да те питам следващият дали няма да е в голямата зала. Този не е минал още. Добре, оставям те тогава, няма да те разпитвам повече за концерта. Всеки, който е успял да си закупи билети или се е здобил по някакъв начин с лична покана от теб, ще има възможност да се наслади на това шоу, което сте му подготвили. Пожелавам успех огромен на този наистина мащабен проект. Мерси. И така, от тук нататък още по-големи върхове да гониш и провокации. Искам сега няколко въпроси за Пясъчните ти кули, който беше наистина, който е страхотен албум, който ти подари на твоите фенове в средата на лятото. Така, мога да кажа много личен твой, понеже си съавтор на може би всички текстове в този албум и на някой от музиката. Той всеки един мой албум е личен. Много личен. Много твой. И много мой. Да, аз съм в целия процес на нещата, как текстовете, самата тематика, нали, това, което измисляме заедно с Мариета в последно време, нали, с която работя, с Стефчето Ангелова по-рано. Чуваме се с нея, дори така, тя пък живее в Лондон от няколко години. И получават се нещата, ето както си говорихме и по-рано, имаме ли си доверие, екипите знаем ли какво да правим, знаем ли точно къде да се насочим, с текстописците, с аранжорите, и така.